Хайде да направим морковена торта. Под формата на тарталети, за да е по-удобно да се вземе за работа или за училище. Първо, нека се заемем с блата. В купа изсипваме на стърга морков, смлени бадеми, обелени фурми. Може да добавим повече, ако искаме да е по-сладко. Кокосови стърготини, канела и джинджифил, масло и разбъркваме. А сега да направим крема. Внутри блендер добавяме накиснато кашу, масло и банан. И отново разбиваме. Оформяме гнезда във формичките с блата и ги запълваме с крема. И вуаля!